Здравейте! Днес искам да ви покажа една дихателна практика от йога, която се нарича уджай дишане и как можем да засилим нейния ефект с помощта на етеричните масла. Уджай дишане изпълняваме последния начин. Вземаме дълбоко въздух през носа, задържаме съвсем малко, може би за секунда-две, и издишаме този въздух продължително пак чрез носа. Но се опитваме да стесним гърлото си, за да можем да издадем ето този специфичен звук. Така, по този начин, практикувайки около 10 на минути на ден, ние ще подобрим капацитета на белите ни дробове, което автоматично ще повиши нашата физическа способност. Ще бъдем релаксирани и ще подобрим съня си. Ще бъдем много по-фокусирани, защото умът ни ще бъде много по-релаксиран. Етеричните масла, които можем да използваме, това са лавандула, която да засили релаксацията, мента, която да отвори всичките наши дихателни пътища, евкалиптът да прочисти нашите синуси и тимянът да създаде едно дълбоко усещане на релаксация. Етеричните масла могат да бъдат дифузирани, могат да бъдат разтърквани в китка и да поемате дълбоко въздух от китките си. Можете да ги слагате ето тук, можете да ги слагате върху гърдите си, за да засилите техния ефект. Пожелавам ви приятно дишане и не забравяйте да се абонирате за канала ми за още по-прекрасни практики и много полезни съвети.